За или против тема, когато става дума за свещи? Често ме питате, мога ли да си купувам някакви материали от тема, от шейн и така нататък. Да, не, ти какво ще кажеш? Както съм ви казвала и преди, най-важните ви съставки за свещите са восък, фитил, аромати. Никога не правете компромис с тези три съставки, ако искате наистина да имате качествени свещи. С цветовете нещата стоят по сходен начин, въпреки че аз съм склонна да тествам и цветове от Темо или Шейн. Въпросът е, не забравяйте това, което винаги ви казвам, тествайте. Може да са хубави, може и да излезнат пълен боклук. Оттам нататък силиконови формички, бурканчета, съдчета, защо не? Силиконовите формички така или иначе са с доста добро качество, що се отнася до Темо. Няма смисъл да плащате двойни и тройни цени, само с идеята, че не са произведени в Китай. Що се отнася до съдовете, въпросът наистина тук е много важен и не е толкова важно дали са от Темо или не. По-важното е да са подходящи за нагряване. Това съм го казвала и преди. Няма да се изморя да продължа да го повтарям. Внимавайте в какво предлагате вашите свещи. Никога не забравяйте, че все пак това е жив пламък. Восъкът се нагрява. Съдовете, които използваме, трябва да са изключително термоустойчиви. В противен случай рискуваме да направим проблем за нашите клиенти. Ако тези видеа ви допадат, последвайте ме за още.